Аз съм Ема. Извинете за прекъсването, просто нещо ми става с телефона. Аз камера и десни. Както разбрахте, ни трябва едно обикновено топче. И един обикновен глас. Използвам този на Берло. Използвам марка. Взимате топчето и гланца. Гледайте, нещо съм предрахнал. Само много отвърче. И сега чакайте да си оставя гланца. Почвате да намазат. Други или по-другия път мога да снимаш клип с Габи. Извинете, чакайте. Това е много лесна стъпка. Много че стана мазал. И се почва прав. Да намажем. И така продължавате. Още много време. Потом около 2 минути. Ако искате, повторите. Аз ще го повторя, за да ми се получи по-хубава цвета. Просто му фирме. Ето по-добре да виждате. Другия път или по-другия с Габи ще снимаме Чарли Чалендж. Ще го викаме и ще му задаваме въпроси и може малко да го настрахнем, защото нас много ни настрах. Сега трябва да намерим, няма да викаме, защото сега трета стъпка е да отидем и да сложим в хладилника за около 10 минути. Не 10 минути. 2 минути. И след 2 минути ще се върнем да ви покажа какво се е случило. През това време ще
ще направя трети част на това видео и извинете за прекъсването от